Депутати настояват за оставката на военния министър Николай Ненчев. Причината е в предложението за промяна в закона за отбраната, който предвижда българското небе да се охранява от самолети на чужди държави. Поне две парламентарни групи се обявиха за оставката на военния министър. Обявеният вчера законопроект изглежда като финала на предварително подготвен процес за предоставяне на правомощия на чужди сили в българското въздушно пространство. Кому е нужно това? Нали и без това имаме право на защита в случай на нападение по силата на член 5 от договора на Алианса? Ще подкрепим това искане за оставка. Естествено, за всеки министър, който от тук нататък не назначава и води такава политика, естествено, че ще искаме неговата оставка. Но въпросът е той като подаде оставка, кой идва? Кой е следващия? Пак същия като него. Нали, разбирате в какъв порочен кръг се намираме, какъв така кучето си гони опашката и по някакъв начин българското общество си мисля, че има военен министър. Не, нямаме военен министър.